Здравейте хора, аз съм Ultimate Gaming и днес играем в FIFA 16 Draft. Така, избирам схемата 3-4-3 флап. Да видим кой ще ни се падне. Избирам Левандовски. Тук ще е Фалкен. О, тук е Неймар. Тук ще е Хесе. Тук Рафиня. Така на кой избера, тъй че избирам този. Тук е Туран. Масчарано. Тук Савич. И вратар. Тук ще е Браво. Избирам резервен облак. Данило. Хора, имам 83 рейтинг, 80 кемистри. Като расте. Габи. Негредо. Пробвам Рафиня тук. Няма никаква разлика. Избирам Кавани. Тук Бака. Бендер. Нападател имам, вземам Верати. Тук Куртуа. Трябва да махам Левандовски, освен да ги подредя само. Верати, така. Да изберем менеджер. И така. Правихме 183 рейтед. Ще направя още един. Играта ми не е купена, мисля да се закупя. Не знам кога ще. Избираме 4-3-3 атака. Да видим кой ще ни се падне тук. Избираме Меси. Меси или Роналдо. Меси е по-голям верал. Тук ще е Вието. Тук е Педро. Тук е Сан Хосе. Иско или Стърлинг. Тук Туре. Карвахал. Този. Нормален. Тук Коентрал и вратар ще ни е моя. Резервният ни вратар е Куртуа. Така. Родригес тук ще изберем. Роналдо тук.
Гюндоган. Брант Джо Харт. Тук Гризман. О, Неймар. Как да ви подредя? Трябват ми халфове. О, Сонг тук избавям. Имаме 100 кемистри. О, Тони Крос. Избирам компани. Ами, Роналдо ще ми е централен нападател. Ляво ще е Роналдо, дясно Меси. Само да ги подредя. Така, 185 рейтед. И да видим кой си е менеджер. Почти. Сега с този отбор ще изиграя един матч. Кой отбор да играем? Първи ни показаха в Гладбах. Добър отбор направих. Според мен. Не искам да го правя, не искам да го скипна. Айде. Много смисъл много да го правя. О, как ме взех. Давай, Неймар. О, малко остана хора. Път за нас. Ако искате още епизоди на FIFA, напишете в коментарите и давайте лайкчета за клипът. Сонг, правиш бе? Така само се. Неймар. Много съм глупав. Тръгвам срещу него. О, какъв пас. Давай, Неймар. Моля се, Неймар. Вчерай. Гол. Ех.
Перси лупчето. Спусках си го. О, Роналдо, давай Роналдо. И бъгна ми хора, иначе може да го реализирам. Хладно пепси. Сръбвам. И кой подава? Даваме от Кермен. Тони Крос. Виж го е. Айде. Бяга от топката. Страхлята и ще издели. Бъгна. О. Роналдо. Давай, Роналдо. Молец, Роналдо. Удар. Ооо. Айде. Мачкайте, момчета мои. Не си ми чудно, още не е барнал топката. Къде спаш там? Къръв ли си, куц ли си, къв си? Браве. Не си. Тони Крос. Крос, Роналдо. О, атака за България. Дай Неймар. Айде, Крос! Пропуски правят. Я съм сигурен, че ги бил. Такъв силен отбор. Напълно съм сигурен, че може да ги смачкам отбой на това. Нека го оставя. Направо го изгуби от поглед. Дай, Меси. Фала, чакай, не е бързо, момче. Късо. Меси си продължи атаката. Панигила Меси. Голкипър.
Облечен кипър. Колко ми е силен отбора. Ако имах и Суарес, щях да съм супер. Вместо Неймар. Или пък Неймар за резерва на Роналдо. Ей. О. Ай, Неймар, вземаше. Браво. Контрол, Сонг, Крос, Роналдо, Неймар. Ай, мина и тия корп-морп, които са там. Неймар, Роналдо. И фана. Извинете, хора. Малко му боли гърлото. Тони Крос. Четвърти номер, да. Айде, махай се от дримите, какъв ти стана. Да познавам. Ти не си известен. Той пък засада, бе. Странзло. Който им фалшиво. Базикам се. Левиен бек, какъвто е там. Роналдо. Аре, Роналдо. Ти си Роналдо. Не можа да ме взема. Карвахал. Никак го надскочи. Сонг, техничния. Ще му викам вече. Сонг, техничния. Ко случай, ще виждаш, че я загубим. Глупав този Сонг. Рафаел. Стингва. Няма къде да ходиш, край. Може да ставаш, никога. Корнер за тях. Ако вкара, тя си отрежа глава. Може да стане никога. Корнера. Трудна работа ми вкарат тя на мен. Майко! Кой е този четвърти номер? Сменям. Спорно. Вземам те. Оле! Кой ми вратар? Моя. По време един не може, не. Видим второто. Ще ги смачкам ли отбой или ще ми изравнят резултат? Кой е с топката? Неймар. Давай, Неймар. Моля се, Неймар. Роналдо и гол. Дай Коентрал. Ти си Коентрал. Тъч за... Не.
за България. Санк се. Санк. Крос. Е, как се обърна. И малко остана. Малко. Накосъм. Но малко косъмче. Айде, Меси. Ти си звездата на отбора. Давай, Меси, давай. Ти си най-великият. Е, това вече беше уникално. Цялата им защита. Айде. 2-0 за България. За България. Ден пепси си пикам тук. Гая си. Аре, ненормален. Кой това е изчистване? Прави си грешката, ако не вкарат, ти си виновен. Бяга като муха без глава. Добре, прави си грешка. Корнера за тях. Но и пак няма да вкарат. Не могат да ме вкарат. Не. Никакъв шанс. Ей, къде отивате да вкарвате на моя врата? Крос! Роналдо! Давай, Роналдо! Ти си с топката. О, Тони Крос, сам гол. Това е 3-0. Усещам. Може да го вкара Тони Крос, ама това е гол. Не от корнера да ги вкарам тогава. Там нещо подам. На Неймър. Сонг. Лапорте. Какво правиш, бе? Корнер. Цялото корнер ще вкарам. Какво правите, бе? И тъпи ли сте, бе? Рафаел. Ко смешно го казва. Рафаел. Ари Крос. Вземайте моя, мачкайте го. Вие сте футболисти. Шампионите на народа. Как ще го оставите да минава защита? Ненормалния поне да ме вземе. Ето тук, ненормалния го няма. Дум. Нормален, че ненормален. Роналдо. Жит. Май се обърка нещо. Коста, Роналдо лупта прави. Да, Роналдо. Бърни се отзади. Ари, вземайте моя. Гей. Вземаша. Ехи. Как ме прескочи. Неймар, как ты еще ме оставиш, как ты не вземи пресечь паса поне. Давай, Роналдо, мачкай ти. Ненормалния сега ще та прави луто е. Неща да я гоня, що знам, че е тъч. Чупи флакчето. Но още са клати.
Роналдо. Неймар. Ай, Крос взема я. Сега тук ако е entrал, ако по моя земя го валя от игра. Не, ще го валя от игра. Да стои там момчета. Той е добър. Рафаел. Оп. Какво стана? Рафаел са Рафаели. Какви са тия паси? Кой беше с него? Валя го от игра директно. Ненормален май беше там. Той да е. Валя ги се много очи. Не е много. Давай, Крос. Заслужаваш един гол. Кой ще ви фала сега? Ще пробвам и Роналдо сега. Дум. Карай. Аз имам 10 удара, ти имат 5. 10 удара, 2 гола можа да вкара. Лево къде дава толкова тъпана? Айде сега докато стане 2 на 2. Но аз съм сигурен, че го бия, тия. Стрес на това. Чум! Няма да успя да се търкаля там. Какво да го направя? Кой го даде? Техния отбор. Ади моя. Сега сложа Роналдо да вас. Къде е старвахте? Аре само Хосе. Аре кой е entrал? Не. Има такъв шанс. Там има колко човека за него. Меси, това е 3 на 1. Не, никой няма подам, ще вкара. Ще подам. Не е мъч. Как за... Знаех си, че не трябва да подам. Фаул ли? Този път да го бием. Заболяма глава. Не си го направи по-добре от Роналдо. Има друг фаул. Не си ще го бие. Да дам на Неймар. Чко, няма да вкара. Сигурен съм. Виж го! Колко прави. Това е силно момче. Ляпли ми сега днеска. Тони Кроус. Няма рай направи един гол. Не направи заради България направи. Не заради Бразилия, защото си бразилец. Защото не казах заради Бразилия, кара.
Ей! А, 82 минута. Ну, а викам, че го бие. 2 минути сякаш ми вкара 2 гола. Да му един да вкара, да са на кефи. Да, гледа само мършаше. Дън. А, направо, скача. И Крос как скачаха отзад. Дано да ги направи 4 на 1. Ще да плачат още повече. Ще плача. Роналдо и гол. Кой си ти, бе? Роналдо. Майко! Роналдо. Как е оцели тази града? По английски да беше.